Hori ma pechetxuek. Вече стигна до тук. Де е какво? Поизровех ли го добре? Аз викам Теодора още един път да мине и сме готови. Аз свет ли затвори очите? Любезен! Газувай! Иде бе! Първи газ! Газ! Там викам преизлезена. Е, пати курва. Удраз. Там е по-добре с меката гума. Ти пи яйката.